Така изглежда косата ми, след като се опитах да я суша отгоре надолу. Понеделник е в 7 сутринта, аз вече съм се изкъпала. Първо си засушавам леко косата и след това започвам с термозащитата. Тази, между другото, е много добра и си пръскам в косата от този солен спрей на Бауман. С гребен разресвам косата, за да могат да се разнесат хубаво двата продукта. С заглаждащата приставка на Dyson си доизсушавам косата почти на 100%. И сега си разделям косата на секции. Започвам от горната част, като всъщност тези най-горните кичури ще ги навия с ето тази по-дебелата приставка на Dyson, защото с нея се получава по-хубав обем. В допълнение си взех ето такива ролки, за да пробвам и с тях, да видя дали хубаво ще ми се задържат кичурите и дали наистина ще дадат някакъв ефект върху обема, който ми се иска да постигна. Едно от новите неща, които започнах да правя за косата си, е да си слагам маска на косата, преди изобщо да вляза в банята да си я мия с шампуан и балсам. И между другото, този трик работи супер добре за моята коса. Наистина стана много мекичка, усещам я много добре хидратирана и нямам никакви заплитания. Както и сами видяхте, аз вече си слагам единствено термозащитния спрей и от соления спрей на косата, просто нямам нужда от друго. По отношение на стилизиращите продукти, в момента не ползвам абсолютно никакви, просто защото аз така или иначе всяка сутрин си оправям наново косата и просто не виждам смисъл да си слагам някакви стилизанти, при положение, че така или иначе на следващата сутрин аз отново ще си правя кадриците. Иначе да, кадриците, които виждате сега на края на видеото, те спадат. Косата ми не остава така през целия ден. Аз даже конкретно тези не съм ги дори разресала. Така излезнах от вкъщи, просто за да ги оставя сами да си спадат. И общо взето това е крайния резултат. Пишете ми в коментарите дали добре се получи. Чао!